Здравейте! Добре дошли отново в моя канал. Днес ще отваряме отново пратка от Shein. За тези от вас, които не знаят, правя общи поръчки в сайта, така че може да ми пишете в Instagram, ще оставя как се пише тук някъде отдолу. И сега ви пожелавам приятно гледане! Ще оставям отстрани снимки на артикулите, за да може, ако си харесате и вие нещо, да си го намерите. И сега започваме първо с моите неща. Поръчах си два чифта сандали. Те са еднакви, само че цветовете са различни. Това са едните сандалки. Такива кафявички, много са леки. Имам още едни такива и наистина много ми харесват, супер удобни са. Следващите са черничко с кафяво. Ето. Така. Тук имаме ластъчета, които са черни и вътре мисля, че са, не знам, 50, мисля, че са на брой вътре. Сега ще отворя. Ето, показвам ви едно. Супер еластични са. Следващото нещо са шноли. Сега ще ги отворя. Три ето такива малки шнолки. Мислех, че ще са по-големички, но нищо. Следващият път ще си поръчам пък по-големи. Ето така. Различни формички са. Това е втората. И другата е във форма на полумесец. Тук имаме едни обици във формата на сърчице. Ето така. Това са тук са с ето такава щипчица. Много лесно се закопчават. Тук имаме малки щипки черни за коса. Следващото нещо е един черпогашник. Ето така, за да може да видите. Точно както е на снимката, с сърчица. Тук имаме ето такива малки ластичета за коса. От тези силиконовите. Тук имаме играчки за елхата. Ето такива манички, розови. С брокат и другите са без. Да видим тук какво имаме. Това е едно бурканче с лъжичка. Ето така. Което аз ще си го ползвам, когато си правя някаква закуска. Примерно мляко с чия, с увесени ядки. Да си го направя от вечерта, да ми приседи в хладилника и сутринта да ми е готово. И е доста удобничко с тази сладка лъжичка. И последното нещо, което е за мен, са слънчеви очила. И сега ще ги сложа, за да демонстрирам как ми седят. Ето така. Не са лоши, ще видим. Вие кажете в коментар дали ми отиват тези очила. Мисля, че си имаме и кърпичка към тях. Ето. Преди ги слагаха, между другото, в кожена кутийка за очила. Когато си вървеше, нали, с тях. Но сега явно вече ги слагат в картонени кутийки. И вече продължаваме с дрехите. Имаме една блуза. Ето така. Доста малко, тя е в размер XS. Супер маничка е. Но е иначе много хубава. В прекрасен розов цвят. Тук отново имаме блузка. Пак в размер XS. Така изглежда. Доста еластична е. Тук имаме един клин. И отдолу имаме ето такива детайли. Ето така с мрежичка. Между другото, клиновете от Shein са много хубави. Аз съм много доволна. Взимала съм си и за мен. Както и термоклинове, така и от тези по-обикновените спортните, където са също са много хубави. Ето така, си има деталче отдолу и съвсем обикновено черно клинче. Тук имаме дънчици. Ето ги дънките в размер XS и са от тези еластичните. Ето как изглеждат надолу. Следващото нещо е отново дреха.
Имаме ето такава черна блузка с ето такъв детайл отдолу, някаква мрежичка. Ето я. Ето я блузката, съвсем обикновено черно поло, което е доста меко. И отдолу на ръкавите ни, ето така пак с ласточе. Тук имаме една рокля, такава изчистена черна рокля. То над коляното ще е горе-долу по дължина, като гледам. Ето така. Тук отново имаме една рокля от тези по-спортните, която е с качулка отзад. И последната дреха е отново една блузка, която единият ръкав е ето така черен обикновен, а от другата страна е с мрежа, която отпред също има тук така мрежичка. Тук имаме едно пръстенче, сега ще го отворим. Ето го пръстенчето. Сложих си го, за да може да видите как изглежда. Също може и да се регулира. Тук имаме от тези клипички за коса. Тук имаме едно герданче. Сега ще го отворим. Ето герданчето с буквичката АЕ. Ето така, такова сребристо. Има и в златисто също от този вид. Остава накрая да ви покажа кейсове за телефон. 4 вида са. Този е за Galaxy A23 5G. Ето го, даже ще сложа и така това, за да може да се види. Ето и този за Galaxy A14. Той е от тези, които може да си закривате камерата. Ето. Ето така. Следващият е отново за Galaxy A23. Ето го с пеперутки. Тук има някакво надписче. Също така имаме и ето такава приставка, която като си я залепите отдолу, може да си държите телефона. Ето така. Предният също е с такава поставка, но тя е залепена за него. Тази е ето така и може да си държите телефончето. И последният кейс отново е за Galaxy A14. Ето го. Това беше всичко за днес. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате. Също така много ще се радвам, ако се абонирате за моя канал, като натиснете и камбанката, за да ви идват известия, когато кача нов видеоклип. Довиждане и до нови срещи!